Здравей! Аз съм Георги Камалиев. Благодаря ти, че гледаш това видео. Това е следващия епизод на Питай Георги Камалиев и тук говорим за хидроизолации, за покривни системи, за това как да изберем материалите, как да изберем системите, какви са основните проблеми, какви грешки да избегнем, как да спестим пари, без да правим компромис с качеството. Ако наистина се интересуваш от това да получиш най-добрата стойност, да спестиш пари, да удължиш експлоатационния живот на своята покривна система, тук е мястото. И ако мислиш, че това може да бъде полезно и на някой твой приятел, сподели, харесай, коментирай. Аз съм тук да отговарям на вашите въпроси. Така че ако имате някакви въпроси, може да кликнете на линка, който е под това видео или над това видео. Той ще ви отведе на страница, където може да зададете вашия въпрос. Може да ги зададете на всякъде, където ви е удобно, в социалните мрежи, на съобщение, по телефон, където ви е удобно. Днес бих искал да поговорим за една тема, която засяга наистина нашето здраве, нашия живот. Относно шума в сградите. Получихме много въпроси за това как да направя шумоизолация на апартамента си, на офиса си, на жилищната сграда. И наистина в следващите няколко видеа ще разгледаме различни варианти, различни системи, проблемите в тази област. И се надявам да ви бъде много полезни. Така че останете на линия и наистина следете какво се случва на нашата Facebook страница. За това видео конкретно бих искал да ви покажа някои данни, някои факти, които за мен се оказаха шокиращи. Когато се порових и с фактите и данните, наистина останах шокиран. Например, знаете ли, че в офис, в отворено пространство, човешкият говор намалява производителността ни с 66%. Бях поразен от този факт. Като се има предвид, че тези офиси са много модерни, са много популярни и това се превърнало в норма за съвременен офис. Световната здравна организация предупреждава от години, може би десетилетия, за това, че шума влияе негативно на нашето здраве и наистина изследванията показват точно това. Човешкото ухо е устроено така, че може да възприема шум без да се уврежда трайно до около 85 децибела. 85 децибела, например, шума от пристигаш влак в метростанция. Дотолкова сме свикнали с шума в големите градове, поне, че ние почти не го усещаме. Но това свикване е само на психологическо ниво. Доказано е, че на физиологично ниво човек не може да свикне с шума. Той просто му се отразява зле и се отразява зле на нашето здраве. Доказано е, че ако си изложен на нива на шум над 65 децибела, има опасност от увеличаване на кръвното налягане, на холестерола, дори за хормонални проблеми. В нормалното си ежедневие, в големите градове, отново казвам, сме изложени на нива на шум, може би 50-60 до 65 децибела, което наистина се отразява доста така сериозно на нашето здраве. И това е повод да се замислим, разбира се, и да видим какво може да се направи. Бих искал да споделя с вас още няколко факта, които са супер интересни, поне за мен. Надявам се и на вас да ви е интересно. А,
Ние много често се оплакваме от неремонтирани улици, от липса на инфраструктура, от дупки по улиците, но всъщност най-много оплакване има от някакъв шум в кварталите, в съседите, от някакъв шум причинен от съседи, от строителство, от улиците, от каквото и да е. Наистина, за щастие, живеем в Европейския съюз, където се обръща сериозно внимание на проблемите с шума и на политическо ниво нещата са решени с приемането на стандарти, с които се така регулира и контролира нивото на шума. И това е хубаво. Говорим за шума, как той се отразява на нашето здраве, как той се отразява на нашия живот и наистина шокиращи факти, които искам да споделя с вас. Изследвания на Световната здравна организация и публикувани в други източници. По-скоро бих искал да разгледам аспекта от гледна точка на сградите. Защото шум има навсякъде. Той е навън, от инфраструктура, в индустрията. Но шума в сградите, в домовете ни, в офисите ни, какво може да направим така, че да подобрим средата, в която живеем, в която работим? Какви системи и материали могат да се използват за това? Защото това ще ни донесе определени ползи. Ще подобри здравословното състояние на нашето семейство, на нашите служители, ще увеличи продуктивността. Ще така подобри възстановяването и още други ползи може да донесе това. Говорим за фактите във връзка с шума. Тези факти са публикувани в доклад на Световната търговска организация. Това е доклад от 2011 година за Европа. Първият факт. Очакваните разходи за шумово замърсяване са над 30 милиарда годишно. Това е само за Европа, не за света, за Европа. В този доклад се прави анализ между нивото на шума и здравето и в тези изчисления са включени разходите за загубени работни дни, за лечение, за намалена производителност в резултат на шума, за намалено ниво на четене и усвояване на знанията. Втория факт. Всяка година шумовото замърсяване отнема ден от живота на всеки възрастен или дете в Европа. Европейския съюз. Направо настръхваш. В крайна сметка шумовото замърсяване влияе върху продължителността на нашия живот. Отново този факт за шума в отворените офисни пространства. Ако чуете някой да говори, докато четете или пишете, производителността ви намалява с 66%. British Journal of Psychology публикува през 1998 година. Група изследователи са установили, че работодателите са много разцени, когато чуят разговор около тях и са по-малко способни да изпълняват задълженията си. Друго изследване показва, че шума в офиса повишава нивата на хормоните на стреса. И има регистрирана на по-ниска готовност да се ангажира с другите. South Agency прави изследване, в което ако в офисите има система за маскиране на звук, се получава или се забелязва 46% подобрение в способността на служителите да се концентрират
и подобрява краткосрочната памет с 10%. И можете шокиращи факти, затова останете на линия. За училищата. Средното ниво на шума в многокласни стаи не е свързано само с нарушено учене, а с трайна загуба на слуха. А ние си чуем, що децата не внимават. Световната здравна организация препоръчва ниво на шума в класни стаи в библиотеки да бъде около 35 децибела. В Германия изследване показва, че нивото на шума е 65 децибела, т.е. два пъти по-голямо, отколкото е препоръчително. И това ниво води до трайна загуба на слуха при учениците. Ученик, който седи на четвъртия чин, на четвъртия ред, чува само 50% от това, което казва учителя. Тук е направено изследване на училища, които се намират в близост до летища. Ако се увеличи нивото на шума с 20 децибела, това е достатъчно, за да забави нивото на четене на ученика с 8 месеца. Това изследване е правено в Холандия, Испания и Великобритания. Учителите. 50% от учителите са претърпели увреждане на гласа си вследствие на разговорите в класната стая. Това е защото като са подложени непрекъснато на шум и е шумно, те трябва да говорят на по-висок глас, за да могат да ги чуват. За болниците, много интересен факт. Средното ниво на шума в някои болнични отделения не само възпрепятства лечението, но и може законно да изисква защита на слуха. В САЩ има регулация, която изисква защита на слуха, защита на ушите, ако се работи продължително на шум над 85 децибела. Доказано е, че в болниците шума е 95 децибела, т.е. там трябва да се непрекъснато с защита на ушите. По отношение на болните, на те, които се възстановяват, този шум всъщност пречи на тяхното възстановяване и увеличава грешките на персонала. 3% от случаите на сърдечен пристъп в Германия са свързани с шума от трафика. И сега един подобряващ факт. Шумовото замърсяване може да се отрази или да допренесе за намаляване на престъпността. Да, не знам това доколко е верно, но изследвания показват в Ланкастър, Калифорния. Там е инсталирана озвучителна система, с която така е включваща пеене на птици. И това намалява 15% отчетените престъпления. Това са данни публикувани в Wall Street Journal. В лондонското метро, в една от станциите, в една от метростанциите, са регистрирани повече от средното ниво престъпления, броя на престъпленията. И там започват да пускат класическа музика. И следствие на това, данните показват, че престъпленията са намаляли с 33%. А нападенията над персонала с 25%. Наистина съм поразен от тези факти, не мога да повярвам. До сега за мен те бяха неизвестни и в момента така са наистина шокиращи за мен. Давах сметка, че проблема с шума е доста голям, но не чак толкова, защото може би, защото сме свикнали с това нещо. Но в крайна сметка той се отразява на нашето здраве. И това е повод да се замислим какво може да направим за подобряване на средата, в която живеем. Наистина, предполагам, че всеки от вас иска да подобри своя живот, живота на своето семейство. Ако искаш да подобри живота на своето семейство, остави коментар да, коментирай да долу. Наистина, защото тук ще ви предложи много, много информация за това
какви шумоизолационни материали има, как може да ги използвате, какви системи, как да се направи проектиране, как да се направи изпълнение, какви са добрите практики, така че да може да вземеш информирано решение да подобриме нашето здраве. Ами, това е. Това е всичко за днес. Благодаря ти, че гледа това видео. Ако мислиш, че това, което правим тук, може да бъде полезно на някой твой приятел, сподели го, коментирай, харесай. Ако не ти харесва, също коментирай. И изпрати съобщение. Какво искаш да видиш? Какво ще бъде полезно за тебе? Крайна сметка, това нещо го правим за тебе. Какво може да ти бъде полезно? Какви въпроси? Смятам, че така мога да ви бъда най-много полезен. Ако имате някакви въпроси, да отговоря. Въпросите може да ги зададете като кликнете на линка в този пост, в Facebook Messenger, на телефон, на имейл, където ви е удобно. Това беше всичко за днес. Аз съм Георги Камалиев. Благодаря, че гледа това видео. До следващия път.